Датурите с незачитащите човешките им права. Катрин отстоява непоколебимо тази свобода като поет. В стихотворението «Писмо до Уанг Сан Су Ки», посветено на бирманска дисидентка, тя споделя: «Моите викове отиват при тези, чието гласове не могат да преминат дебелите стени на техния карцер. Мирът няма граници и аз няма да мога да му се радвам, докато ви пречат да говорите». Какво иска Катрин? Тя е осигурена, има дом, семейство, деца, внуци, а и сама пише: «Аз не бих могла да си пожелая живот по-добър от този, който живее. Мога да се разпростра навсякъде, без страх от отхвърляне». Тогава какво общо има с бирманката Уанг Сан Су Ки? Погледнато бегло, нищо. Но размисли, читателят разбира, че тя ни сродява чувството за социална справедливост, желанието им всички хора да живеят в един по-човечен свят. Затова Катрин изразява солидарност с нейната борба. Тя има съзнанието да се изправи не само срещу неправдите наоколо, но и срещу нейните прояви в световен мащаб. Тази тема е изразена много категорично и в други стихотворения. В «Неудачникът» авторката стига до корените на злото. «Не ви стига млякото, ами искате и в името на кравата. Това е вашето верою». По-нататък в «Потисникът ще стане роб» тя не предвижда, тя знае историческия опит и напомня за развръзката от социалното недоволство. Окованият във вериги Херкулес няма дълго да остане бездеен. Ще се издуят от гняв мускулите му и ще станат стомана, за да пререже своите въжета. Като гледам тези редове, изобщо не завиждам на палачите на Херкулес. Затова пък оптимизмът на авторката е за завиждане. Фалшиво пее вашият живот. Оставете вълните да ви залеят, докато дочакате хубавото време. Времето е в самите вас. Защо да разбутваме тъжните неща? Не е справедливо спрямо веселите неща, понеже те са малцинство. Да преброим приятелствата. И ако отделих повече време на личността на Катрин Емри, то е защото тя се отъждествява с лирическата героиня от стиховете. Нейното самочувствие, че и тя може да допренесе за промяната на света в положителна посока, увереността й, че словото е оръжие, подходящо за тази цел, особено ми допадат. Защото я представят като човек, който не бяга от отговорност, защото този подход прави стиховете емоционално изповедни и помага на читателя да се усети в духовно родство с тяхната създателка. Обаче, за да не останете с впечатление, че бунтът на Катрин се проявява единствено в социалната плоскост на живота, чуйте част от едно стихотворение, което носи императивното заглавие «Знай». То е обращение към нейния съпруг, женевски адвокат. Ти искаш всичко да предвидиш, и слабата ти струна е това. Очи затваряш, щом под твоето иго слабее, мъкна се едва. Втвърдяваш се като правосъдието, с което се бориш. Малко склонен да пощадиш душата ми, на която, за да се пребори с тази бъркотия, и трябват само една клавиатура, един молив и лист хартия. Разбира се, посочените примери не изчерпват тематичното разнообразие на стихосбирката. В нея има стихове за любовта, за купнежите, за грешките и прошките и за какво ли още не. Все теми от неизчерпаемата палитра на човешкото всекидневие. Моля Станислав да ме извини, че не мога нито да похвалям, нито да разкритикувам неговия превод, единствено поради състояние на моя френски. Но несъмнено той е вложил много труд и ние благодарение на него станахме съпричастни към още един творчески свят. Свят на жена. Мирен, свободен, влюбен, замечтан. Избрах за завършек на моето слово един стих на Катрин, който според мен изразява най-точно. Това са
три думи, които като три ноти се сливат в един хармоничен акорд. Нежно прегръщам живота. Добре дошла в Бургас, Катерина. Представяне на книгата от поетесата Филянова. Дуета Иван Ленкови ще изпълни две песни. Една музикална пауза. Между това, което ни предстои, след което ще чуем Марашки. Ще дадем на него думата на Станислав Марашки. Пролете, някой стих ми подари, вятър сред нощен, ти ли, ти ли бе това, ти ли, ти ли бе това, сънувам те още. Някой сме съдобен, две сенки боси, ти бе това. Понякога е меч на кръстоносец, понякога е самурайски меч, понякога е ослепителна сабя, но винаги в някаква калифена ръкавица.
Това, което казвам, преведено на езика на литературата, означава, че една древна наглед тема, благодарение на ускорението, което получава от метафорите на Емил, се превръща в значима и се превръща в поезия. Защото е изключително трудно да пишеш, например, за пържените картофи на своята балтъза и в същото време да направиш от това стихотворение. А Катрин има точно такова стихотворение. Наскоро бяхме в София и правихме там едно представяне в Съюза на журналистите и много доволни вечерта след представянето отидохме в един ресторант, някак си да отпразнуваме събитието и потънахме в един неподобен разговор за българската култура, за съдбата на българските писатели, за съдбата на швейцарските писатели. И тя ми каза нещо, което ме впечатли. Аз съм един свободен електрон. Какъв беше конкретният повод да го кажа? Конкретният повод беше това, че ние българите, въпреки нашето безкрайно самообвиняване в индивидуализъм, се оказа, че въпреки всичко водим един доста организиран културен живот в сравнение с това, което се случва в Швейцария. И това силно беше впечатлило и дори поразило авторката. До такава степен, че тя ми каза, аз съм един свободен електрон. Бих казал, че всеки един творец е един свободен електрон. Но излиза, че нашинският свободен електрон все пак гравитира около някакво ядро. Това извършва тази гравитация в компания с други свободни електрони. Но все пак гравитира около някакво организиращо ядро. Докато в Швейцария това не се случва. И точно това беше поразило авторката и беше превърнало нейното пътуване на България в една стъпка към собственото си познание, защо да го крия и в една стъпка към моето собствено самопознание като български автор. Преди време Антон Панчев даде едно интервю и когато говореше за романа Време разделно, той каза, че ако един автор, романист в случая, иска да присъздаде с художествено майсторство една история, трябва да превърне знанието до нея до състояние на спомен. Когато пише, той всъщност да пресъздава, да си спомня това, което някога се е случило. Всъщност, по свой чисто Антон Дончевски образен начин, той преповтори едно много познато прословото правило за това колко добре автора трябва да познава това, което описва. Бих ви казал, че бих искал да ви кажа, че един преводач, ако иска добре да се справи със своята работа, също трябва да доведе познаването на текстово състояние на спомен. И всъщност това се случи. Случи се, защото предизвикателство да превеждам една абстрактна лична поезия, написана в стил коренно различен от моя, беше изключително голямо. В началото започна една безкрайна кореспонденция, която продължи повече от месец, която аз задавах въпроси, които бяха въпроси-анализи. Позволявам си тази нова сложна дума, този неологизъм. Всъщност аз давах моите интерпретации на това, което авторката искала да изрази с един или друг стих. И в интерес на истината тя най-добросъвестно ме отговаряше със същия аналитичен тон. В резултат се получи едно безкрайно познаване на текста от така